Здравейте, приятели и колеги градинари! Днес ще кажа няколко думи за триходермата, за гъбата или по-точно за зелената триходерма, защото те са доста видове. Какво е характерно за нея? Тя е гъба антигонист, тя защитава растението от фитопатогени, което е много важно, като фузариум, ризотория, кореново гниене. Тя живее в почвата, развива се от 3 до 35 градуса по Целзий. Какво означава това? Значи трябва да я прилагаме на пролет, не лято, защото лято е над 35 градуса, а зимата или есента става под 3 градуса по Целзий. Също така, където се среща тази гъба, тя помага на растението да усвоява по-лесно хранителните вещества. И това е много важно нещо. Също така регулира pH-то на почвата. Какво е pH-то на почвата? Тя бива неутрална, кисела или локална. Зависимост, ако растението има нужда от малко по-кисела почва или по-локална, почвата се променя благодарение на тази гъба. Тя е биоагент. Аз в последните години се занимавам и това е като цяло за тази гъба важните неща. Бих казал на всеки: да, купете си. Аз никога не съм я отглеждал, но като всяка гъба може да си сложите в една проветка или в едно малко легенче на пшеница, взимате мицела на гъбата, слагате жито, малко вода и памук на тъмно, ще стане. Предполагам, никой не съм я гледал, но мисля, че ще стане, защото другите гъби така се гледат. Тя яде мицела на другите гъби и ги превръща в ензими и така дава хранителни вещества пак на растението. Това е много благоприятна. Както преди малко ви споменах и в другите видеа съм ви казал, че се занимавам с биоземеделие или екоземеделие, както искате така го наречете, последните 5 години и с биоагенти. Любимите са ми, например, като си купите калинки или златоточица, като ги пустите в оранжерията и изяждате всичките листни въшки. Тя е от този тип видове, само че е гъба и гъбите са много големи неприятели в почвата и затова е толкова известна, затова се говори доста нашумяна. Иначе тя се ползва преди още 70 години, се знае за нея и се ползва от много години, но съжаление в България пак, не само в България, на доста места е тема табу, но ето последните години вече хората виждат, че може и био, без може само с органични препарати. Аз ще ви дам пример какво направих преди 4 години, мисля, че беше. Направих повдигнати лихи. Какво сложих в тях? Само листна маса догоре напълних, само листовка, догоре напълних лехата. След това отидох до комшиите, взех оборски тор, той беше, трябва да е прегорял. Взех прегорял оборски тор, защото като сложите листата, като сложите оборски тори, те лягат, накисна ги с вода, не много, за да мога да не се, с малко вода, за да може да не се измият микроорганизмите и да не избегат минералите, по-точно микроорганизмите, да не избегат минералите. И на пролет сложих отгоре едно пластмасово покритие, за да няма плевели, и засадих краставици. Нито съм ги турил, нито съм ги пръскал. Убихме се да ядем и да берем краставици. Значи става. Има начин. Защо? Защото вътре има много минерали и живеят много микроорганизми и те фактически вършат цялата работа на растението. Те хранят растението дава захари, прави фотосинтеза, оттам слизат надолу по проводящите снопчета, слизат захарите, корена ги релизва, храни и микроорганизмите, па микроорганизмите дават минерали и така прави растението симбиоза с микроорганизмите, но това е когато има благоприятни климатични условия и здрава, хубава почва. И това е като цяло. Ако харесате какво правя, може да се абонирате, то е напълно безплатно. Нека да достигне до повече хора и да